Някакво обращение да кажеш към групата ЕГ. Аре, кажи, бе, не се стискай, знам, че имаш какво да кажеш. Представи ми забиваш ногти във врата. Никакви ногти във врата повече. Добре, усмивка пред камерата. Искам да кажа, че може би братовчетка ми ще изчезне от планетата Земя. Може би ще убие някой. Да, не зарязаната. Ето е Мара. Тишина да чуем. Върна към всички момичета, които са така жестоко наранени от някакви тъпи шибани смотани полицаи. Тя е зарязана. Днес. Хъпнете се, пийнете се, носете си дрехи, защото ще възарежат другите. Я ще курви, аз ще пиете огите. Много жалки. И е такива малумнички, той толкова кажи сама не може. Очаква се на затлъстяване следващите 10 дни. От сорта на 25 кг. Но той ще се върне, всички се връщат. Да. Повече няма какво да кажа. Аз съм forever alone. Уважаеми зрители, мисля, че аз в момента съм в най-изгодна позиция, защото си имам приятел. Как ще се виждам? Как ще се виждам? Да, виждаш се добре. Добре. Аз имам приятел. Хубаво ми подаръци, храни, най-вече ме храни. Не знаеш, че Радо и ме обича. Да, знам. Да, ето го коремчето ми. Още не е голямо, но с Радо ще ходим на фитнес, нали, Радо? Пролетта. Паласки. Искам още нещо да кажа. И все пак искам да кажа, Радо, обичам те. Сега да дадем думата на Мария. Това ли беше? Това, което искаш да ни кажеш? Някой ден и те ще зарежат. И тебе и те. Няма зарежеш, защото никой няма тръгни с мен. Това не е добра новина. Не, мен много му решава тази мисъл. Вижте сега, там има една паднала салфетка. Мисля, че Имаш ли? Басто, ти искаш ли да кажеш нещо? салатата от мустака. Мъкни, бе. Искаш ли да кажеш нещо, някакво обращение за тъпата компания, в която се намираш? Кажи израсти на Тя камера. може да изголи рамене. Малко си дебел и го закриваш. Ела бе, Радо! И сега това сме аз и Радо. Благодаря ти, Радо. Може ли за малко да хванеш камерата? Да, добре. Не знаеш, че не те снимам. Снимаш ме. Виждам, че ме снимаш. Ето ги пантofките ми. Радо да ми кажеш, че не ги Това са нося. цвички. И все пак. Аз съм повторила. Василево списа. Грозно. Урод. Help me! Добре, мисля, че бяхме за тук. Твърде много се съпил. Камерата ще се пръсне заради мен. Бах ти свинята. Добре, довиждане, добри самарияни. Някой ще каже довиждане. Чао. Добре, тя не е в кондиция. Чао. Като за последно да видите най-красивия член от групата. Камерата ми обича, мъкни. Чао! Мислите ли, че е време да го спра? Да. Чакай, да съм си на стопа. Ще го